с силен артилерийски огън, а с основните си сили се насочва към Бдинци. Козлодуйският полк губи близо 30% от личния си състав. По обед боя Зеленошковски хвърля целия си корпус. На 7 септември части от конната дивизия следва да се насочи в посока североизток. Към 8 часа чуващата се стрелба от към Добрич е със силата на Тътен. Генерал Колев, командващ конницата, упорито си връзка с защитниците на града, но толкова време не успява да я осъществи. Последната връзка той успява да чуе по телефона: противникът настъпва с превъзхождащи сили, пехота и артилерия. Положението е много сериозно, имаме много загуби. След този отговор генерал Колев взима съдбоносно решение. Конницата тръгва напред към Добрич. От щаба до щаба той праща донесение: тръгвам с дивизията на изток, за да действам във фронт и тил на противника, насочен към 6-та дивизия. Минавайки през силно пресенчен терен, дивизията допълнително е забавена от няколко неприятелски атаки, които са отбити. По пътя пристига заповед от командващия щаба, която гласи: незабавно настъпете към Добрич. 4 часа след обед на 7 септември конницата е близо до Добрич. До този момент 6-та пехотна дивизия е в постъпление. 5 часа и 15